Уважаеми господа генерали и адмирали, господа офицери, господа представители на посолствата и военни аташета, акредитирани в Република България, уважаеми господин президент на София Security Forum, за мен е чест и удоволствие да участвам в тази конференция и ви благодаря за възможността да говоря пред тази високопоставена аудитория относно изграждането на способности в областта на управление на кризи и реагиране при бедствия. Но разрешете ми да разширя благодарността си, като специално благодаря отново на президента на София Security Forum, господин Божилов, за доверието и привилегията Центърът за компетентност на НАТО за управление на кризи и реагиране при бедствия да бъде партньор на този високопоставен форум. Благодаря за което. Ще приема предизвикателството в рамките на 10 минути да ви запозная с следващата тема. Ще се опитам да задържа вашето внимание преди заслуженото кафе, което следва след нашия панел, като ще се спра на следните основни точки. Процесът за изграждане на способности, приносът на Центъра за компетентност в този процес, като как го правим в Центъра. Ще се спра на програмата за работа за 2015 година и основно сътрудничеството на Центъра с организация на национално и международно ниво. Слайд, моля. Поради ограниченото време, разбира се, ще ви запозная накратко с процеса на изграждане на способности. Той се фокусира върху изграждането и въвеждането им в експлоатация, нека се изразя. Процесът се състои от няколко основни стъпки, като обикновено започва с анализ на стратегическата среда, последвано от определение на необходимите способности. На базата на вече определените такива следва да се определят изискванията за тези способности. След като тези изисквания бъдат определени, се прави анализ с цел установяване липсите и недостига на средата, както и изискванията за тяхното запълване. Както е посочено на слайда, непопълните изисквания се нуждаят от решение, чието намиране се подпомага от подхода, ще използвам английската абревиатура, добре позната в НАТО, MLPFI, което на български означава доктрини, организация, тренировки, материално осигуряване, лидерство и обучение, личен състав, съоръжение и оперативна съвместимост. Чрез този подход се избират и определят и се вземат решения. Последната стъпка, разбира се, в процеса е въвеждането на новите способности в експлоатация. Слайд, моля. Позволете ми да кажа няколко допълнителни думи относно подхода. Основна идея е да се запълнят липсите и недостига на способности посредством 8-те основни императива, представени на слайда. Доктрините включват основните документи, определящи начина на работа, наблягайки на процедури за управление на кризи и реагиране при бедствия. Елементът организация включва начина, по който ние организираме нашата работа. Елементът подготовка се състои в различни подходи за индивидуална подготовка и съвместни учения, или с други думи, как се подготвяме за участие в операции за управление на кризи и реагиране при бедствия. Елементът материално осигуряване обхваща необходимостта от съответната екипировка за ефективно функциониране на участващите в операциите. Лидерството е елемент от подхода, който включва не само подготовката на лидери за структурите от всички нива, но и осигурява подходящо обучение и подготовка за тях. Личният състав обхваща наличието на квалифициран персонал за провеждане на различни операции, свързани с управлението на кризи и реагирането при бедствия. Съоръженията покриват реалната собственост, съоръжения и индустриални имоти, които подпомагат силите на НАТО за изпълнение на тези операции. Последно, но не и по важност, е елементът оперативна съвместимост и е нужен да се свържат всички гореспоменати елементи. Как Центърът за компетентност за изграждане на способности в областта на управлението на кризи и реагирането на бедствие прави това? Слайд, моля. Едно назад. Добре. Според концепцията на Центъра, организацията допринася за изграждането на способности в сферата чрез изготвяне на стратегически и спомагателни документи, концепции, доктрини и публикации.
направата на анализи, свързани с организационни или структурни въпроси, например свързани с институциите за гражданска защита, защита на населението и други. Организиране и провеждане на курсове, конференции и симпозиуми, организиране и домакинство на работни семинари, участие в процесите на НАТО по поуки от практиката съвместно с Съвместния център за анализ на поуките от практиката на НАТО в Лисабон и предоставяне на поуки от практиката на НАТО за подобряване процедурите на Алианса в областта на управление на кризи и реагиране при бедствия. Слайд, моля. На слайда са посочени част от основните мероприятия от програмата за работа през 2015 година за Центъра. Освен курсовете, предвидени за следващата година, с представители от страните членки на НАТО, страните от програмата за партньорство за мир, от Средиземноморския диалог и Истанбулската инициатива за сигурност, за сътрудничество, продължаваме ползотворното си сътрудничество с Европейското командване на Съединените щати, Агенцията за управление на извънредни ситуации в щата Тенеси и всички наши партньори в областта на управлението на кризи и реагирането при бедствия. Разбира се, ние в Центъра сме открити към нови възможности за сътрудничество с заинтересовани страни в тази сфера. Слайд, моля. Как изпълняваме тези наши задачи в национален мащаб? Във връзка с изграждането на способности за управление на кризи и реагиране при бедствия, Центърът работи в тясно сътрудничество с различни институции, национални, международни, военни и цивилни, правителствени и неправителствени организации. На първо място искам да посоча съвместната работа с министерства и ведомствата на територията на страната, имащи отношение по управлението на кризи, Военна академия Георги Стойков Раковски, Военния университет, Военно-медицинска академия, Българската академия на науките, не на последно място, а също така с правителствени и неправителствени организации, опериращи на територията на страната. Целта на изграждането на такова сътрудничество е да се здрава основа от знания за изследвания, основани на информация, опит и поуки от практиката в областта, а също така и прилагане на най-добрите практики. Слайд, моля. Разбира се, като международна организация, дейността ни се заключава не само на територията на страната, а концептуално и по предназначение на международно ниво. Ние поддържаме работни контакти с двете стратегически командвания на НАТО, Съюзното командване по трансформациите, Съюзното командване по операциите, с участване в мрежа на центрове по компетентност, които вече са 23 в НАТО. Участваме в взаимодействие с спонсориращите партньорски страни, както и с бригада Югоизточна Европа. В допълнение, разбира се, експерти от Центъра по специалността управление на кризи и реагиране при бедствия участват в многобройни учения през тази година CSIM, Saber Guardian, Capstone, CMX и така нататък. С цел подобряване на нашите познания и експертиза, насочили сме усилията си за бъдещо сътрудничество с Европейския съюз, Организацията за обединените нации и Организацията за сътрудничество и сигурност в Европа. С този слайд, с тази кратка презентация се опитах да обхвана цялостната работа на Центъра и точно как ние способстваме с нашата дейност за изграждане на способности в областта на управлението на кризи и реагиране при бедствия. Благодаря за вашето внимание. Последен слайд.